Секогаш за полицията, за войската, за армията да даваме подръжка. Бидейки животите си ги дадеа за нас. Да не отбранат нас. Ако не беше полицията, во Куманово пепел ке беше. Дадеме подръжка на нашата милиция. Много животи дадохме, а това не е убаво. Аз би ги осудил извършителите на тия дела. Žao mi je ovo što se desilo. Со моето присуство сам рекла све.